Бат Миро направи ремонта и тръгна с трактора. Няма време, трябва да се коси. Затова ще ви разкажа малко. Имаме 4 основни сорта в градината. Фераня, Ферандуел, Лоран и Солета. Това са ни основните сортове. Лорана е мъжкия, той е опрашителя на другите бадемчета. Без него не може. Ето как става като райграс. След месец можете да заповядате с одялата за питник, с кошниците за питник. Ще има и листа вече. Ще бъдат разеленени. И ще има и сянка. Бадемовата ни градина е 8 годишна и тази година ще бъде вече третата реколта, която ще имаме. Все още имаме и от старите реколти 2024 и 2025. Някой, ако желая да си поръча, работим с Speedy Account. Приемаме поръчки всеки ден, и събота, и неделя, и празничните дни. Цените за сега на бадемите не сме ги вдигнали, защото не мислим, че е уместно. Ще ги задържим така. И така. Хубав ден пожелавам на всички, които обичат да си похапват бадемки.